Казвам се Дамян Ненов и съм президент на Ротари клуб Пирдоп. Идвам тук с едно единствено намерение да създадем и добри братски отношения с двата клуба, между двата клуба. С мен е и кмета на община Пирдоп, който е ротарианец и иска да продължим традицията да побредим и двата града между Пирдоп и Пирдоп. В нашия клуб членуват 20 човека. Представляваме район, който е от 30 000 жители, но от тия 30 000 жители ние сме най-богатия район в България за 12% от брутния вътрешен продукт на страната. Така че при нас се развита много промишлеността. Искаме да създадем близки контакти с Тигър. Проведохме разговори с изпълнителния директор на Тигър. Нашите частни приватни фирми имат интерес да работят съвместно с пиротски фирми и обратно пиротски представи да работят на територията на България или на територията на Пирдоп за ни по-добри бизнес отношения между двата града.